Здравейте от стадион Антон Малатински в Търнава. Тук Лудогорец ще се опита да направи изключително важна крачка към класирането си за елиминациите в Лигата на конференците. Виждате зад мен едно доста красиво и приятно за футбол и да бъдеш фен на това място съоръжение. Търнава не е много голям град, около 40 000 души наброява населението на словашкия град, но виждате с какво бижу разполагат, страхота на терена, въпреки че към момента времето не е много благоприятно, около 0 градуса, но все пак и терена е изключително добре подготвен за трибуните, няма какво да говорим, но по-интересното е извън стадиона и как всъщност този стадион функционира не само като дом на Спартак Търнава, за това ще ви разкажем сега. Започваме с външната част на съоръжението, където може би изненадващо, въпреки капацитета от 18 500 места, е разположен хотел. Този хотел разполага с топла връзка към стадиона и директно през лобито може да отидете до трибуните, откъдето ме видяхте преди малко. От другата страна пък, сега ще ви покажем какво друго прави толкова функциониращ и толкова добре разположен този стадион в центъра на Търнава. А ето това е една от любимите ми части, когато сме на подобни стадиони, феншопа. Така че отиваме да проверим какво можем да си купим от феншопа на Спартак Търнава. Доста интересно място с доста фен артикули, които може да си закупите. Изключително добре аранжиран с характерните за клуба символи, освен фанелки, с които и представителният отбор на Спартак играе, и доста фенски артикули, освен топки, шалове, шапки. А със сигурност този магазин пък ще бъде пълен, когато стане време за утрешния двубой с Лудогорец. За това говорим, когато става въпрос за почит към една легенда. Това е паметник на Антон Малатински, на чието име е кръстен и стадиона. Виждате, това е паметната плоча. Футболист номер 1 на Чехословакия за 68, 72 и 73 година. А ето така се използва един стадион. Без да правим някакви реклами на магазините, които се намират в на територията на стадиона. Ето, тези магазини си работят, изкарват пари, със сигурност плащат наем на хората, които са собственици на стадиона, и по този начин това съоръжение функционира дори когато тук не се играят мачове. Така че доста отбори могат да вземат пример от всичко това нещо. И докато Лудогорец очаква един от решителните си мачове в Лигата на конференците, в Търнава пък сериозно се готвят за наближаващите празници. Коледните базари са характерни за тук, така че доста сериозен коледен базар, точно в центъра на града. И въпреки че все още се намираме реално в работните часове на деня, доста хора са избрали да прекарат времето си тук с чаша греено вино и някои традиционните за Словакия ястия. Чао за сега от тук!